Здравейте, приятели! Не искам да ви покажа този шампуан с алоэ вера на Тианде, който хидратира косата и я прави мека, гладка и подхранва косама, тъй като алоето хидратиращо действие има. Много добре действа на косама и много се търси този специално шампуан на Тианде. Хидратира кожата, не е скъп и хората непрекъснато ми го поръчват, тъй като непрекъснато аз имам най-различни видове шампуани, ето, на Тианде, както и на други компании. Но специално този и моята дъщеря сега иска да си го вземе за София, затова ви правя едно видео, за да го видите. Ето тук в каталога продукти с алоэ от Тианде показано. И аз с удоволствие ви разказвам, че е много подходящ за хора, които имат суха коса и имат нужда от допълнителна хидратация, като е подходящ и за ежедневна употреба и е много, много хубав този шампуан. Аз се намирам в сградата на Общинския пазар в град Лом. Ето Димитринка Благоева, телефона ми е 0889-89-30-98 и винаги можете да ме намерите и в моят онлайн магазин да поръчате Димитринка Лом 777.com и да се абонирате за мой YouTube канал. Ще съм ви крайно благодарна, за да можете да следите моите публикации, които са полезни за вас. За здраве, дом, бит, ежедневие, коса, кожа, ногти, здраве и сърце, кръвоносна система, храносмилателна система, дихателна система, метаболизъм, ендокринна система. Въобще всичко, което ви интересува за здравето, ще го намерите при мен, мои мили приятели, и билки, и билкови продукти, абсолютно всичко. Бъдете здрави и сега отново се обръщам към шампуана, с който започнах, тъй като с него приключвам видеото, което го правя специално за вас. Бъдете здрави, чао, до скоро!